Обжалване на противопоказни условия на труд в експертно решение на ТЕЛК. При 50 и над 50% трайно намалена работоспособност, ТЕЛК се произнася по работоспособността ви за конкретното работно място и при необходимост ви трудоустроява, като препоръчва по-лека работа или ограничения. При под 50% трайно намалена работоспособност, ТЕЛК ви насочва към ЛКК за преценка на необходимостта от трудоустрояване. При дефинитивните състояния, където условията на труд не могат да влошат заболяването, в решението се записва, че сте в състояние да работите според квалификацията и възможностите си без противопоказни условия. Ако в решението на ТЕЛК противопоказните условия са пропуснати, непълни или неточни, например не отразяват реалните ограничения от вашето заболяване, това е основание да бъде обжалвано цялото решение пред ТЕЛК.